Превързано е слънцето в носията на шумното мълчание. Десислава Великова. Поезия. Музей на душата. Това е текст, който никога не свършва, защото животът всъщност е стигма. Поезията спи, кръгла като въпрос, безименна като матрица, докато годините превиват рамене в догми и самоотричане. Да се самоопределяш е амбиция на всеки смъртен, но когато памета замръзне и пътищата сами се изпътуват. Творчеството ще е само навик, жертвоприношение пред безчувствените очи на мирозданието. Това е свят, който никога не свършва, започва всеки ден от кота нула, ти се сътворяваш в душата на другия, а той се сътворява в теб. Времето винаги свършва на най-неподходящото място, защото вечно тиктака наобратно, а отговорите са добре дегизирани любови. С прецизно отсечени сънища, материята ни поглъща, наедно с ръждясалите ни устои, и никак не е странно, че не се познаваме. Да се самоопознаеш точно в този свят е излишно, защото никога няма да свърши, докато не започнеш да пишеш, да се чете скришно и да се изгори. Бил съм много повече от татък, отколкото желанията ти някога ще бъдат. Проснат върху коленете ти, с пръсти нарязани от прозорците, от които скачаше всяка проклета вечер, за да вилнееш в мен, на кого му показа за границите на купнежа, когато лицето ти си сменя формата. В зависимост от поносимостта към огледала, аз знам, че обикновената лудост е неустоимо желание за полет, а дрезгавата ти душа ме кара да оцелявам, поне за час, докато се откажеш от мен и ме захвърлиш в сумрака на сърдечния си огън. От всичките чекмеджета на мозъка ми излизаш, без да говориш, без да жестикулираш, с натежали очи ме обсебваш неистово гола, защото никоя дреха не може да седи върху тяло, полуизмислено от бесънието в главата ми. Бъди така, добра и приключвай с разчувърканите останки. От абсурдния ми разум, аз нямам дом в който да се върна. Само небе, клокочещо в гърдите ми. И няма жертва, която да не мога да извърша, защото всяка Евхаристия безсмислено повтаря Твоето име, Мария Магдалена, да разбудиш буревестник. Изхвърли всички часовници. И отмервай секундите единствено. По капаците на стрехите. Не ме търси в небето. Аз съм в дъното на земята. Изпотена. От новородени ручии. Ръждива е град ми. И е на кардамон и варовик. Измий си косите на тръгване. Под мълчаливия дъжд. Не се обръщай. Нощта е притисната между лъскавите ни хълбоци, анонимни да сме, навеки, зелената трева на пустинята. Времето свърши. Слънчо гледе мой. Всички нюанси на камъка. Носят покой. Няма страдание. Дюните ни сънуват. Времето свърши. Не се чуди. Случваме се. Светът е сбъдната любов. В оазиса на погледа ти. Вечността като мъж. В безумия изразходвам дните си, Разтривам с безочливи длани слепоочията на слънцето, за да заприлича поне веднъж на теб. Малкото останали ненаситности витаят в небесното нищо и се трупат животи отвъд многоточията. Отпивам те на никога не свършващи глътки. Чакам да се появиш на разкрачените хълмове, и да ме познаеш. Тогава ще легна в меките сенки под клепачите ти, и всеки ден ще се уча как да не те обичам, криволичен по склона на сърцето най-сигурната инквизиция, е да укротиш страста си, да складираш всички клади, да приотиш въглени в джобовете си. И нищо няма да ни трябва, стига ми да съм извор в небето, да хукна към ръцете ти и да ме дочакаш. Бог ще ме пусне на небето си. Нощта е отворена от всички страни. За звуците на планината, в която дори снега невидимо топли, бяла смърт няма. Просто заспиваш и се будиш върху върховете толкова жив, колкото никога не си бил. И навсякъде звучи Рахманинов, и навсякъде скалите тактуват. Със сложно трала ла кой казва, че небето е само привичка? И повод да се сбъднеш другаде. Аз казвам, че той е навсякъде в мен. Дишай ме. Отвори ковчежето с мечти, нефертити. Тогава слез при мен и донеси ми зима. Аз под милостта на ратеносиите създавам когато корабът на слънцето изплува. В различните ми възрасти, тогава от луксор към тива и дежилещ пясък, а аз по туника от алабастър. Кова светилище върху сламеника, само тогава ще ти кажа. Вкусите си от нарме ме разпилей, във вечността ти да потъна, искам единствено съм да чесняк. Малко преди да тръгна, защото никога не съм виждал зима. Лятото свършва като ядосан бомбон. По деколтето ми накуцва лятото. С локализирани травми отляво. Нискостеблена е душата ми. Продукт на изнежен разум, животът е с гръб към мен. И някак въпреки това успява да ме гали. И да натъпче в ушите ми неизмислена музика. Такава, от която пулсът ти изчезва. И ставаш 18 см, колкото унази прашна статуика на Сидхарта, с която подпираш сърцето си. Любимо мое чудовище сплътно декорирана тъга. В тежките очи леглото се възпламени. От концентрирани помисли извивам ръцете ти върху капандурата и те вдишвам. Дай да се налюбим окончателно, витиеватите фрази да вървят по ангелите. Не съм на кръста аз, а вътре в мене кръстат под кокосовите пръсти на миналото. Многоточията в главата ми се разпадат на нищожни изгреви. Ти ми каза, Глупаво е да живееш за думите, да имаш очаквания. Научи се да пишеш, както правиш любов, отвъд всякакви смислови бариери. Разкъсай косите на спомените, болките и съмненията. Отглеждай се като раковина. В плитките ръце на заядливото море. Не притежавай никого и нищо. Защото е признак на безсилие. Нека усмивката ти тече по картините, които никога няма да нарисуваш. По нотите, които никога няма да изсвириш, по очите на това стълпотворени от думи, което ще напишеш някога, камъче по камъче, до внезапното момче. Ръцете ти загребват светове, времето е минало незапочнато, докато режеш косите на небето. Все още ни има. Казват, че събереш ли? Две и две болки. Да се получава цяло щастие. Колко много думи трупаме, вместо да ги живеем? сега тромави призраци си играят с духа ни. Изгревите идват и си отиват. Като остаряла тълпа, тишината се крепи на някакви накуцващи стрелки. По гърба на зимата рисуваш лета, докато кожата й пламне, а аз те събирам камъче по камъче. Тършувай в мен. Вече не може да ме заболи. Дъждобиене. Под шамарите на дъжда. Мога да преобърна тъмното, да се приютя триумфално физиашно удавените хортензии. И да сънувам 300-400 годишен сън. Обещай, че няма да ме събуждаш, докато не отворя прозорците в себе си и не се открия увиснала. Връждясалите ти ръце, когато дъждът падне на колене. Малко момиче, облечено в дъжд, прекосява съня. Голо, красиво и обло. Тя се е свила под крилото на Штъркел. В очите й дреме. Еднокрако морето. Ще погълне всички светкавици. И ще зачене. Отведи ме там, където не се умира. Ти, който през решетките от светлина надничаш. И можеш да изградиш от всеки огън път. Ти, който хвърляш семена във вятъра. И караш птици да разцъфнат. Очите ти са улици, от които се смее триетажното ми небе. Ти, който си оголил всички вени. Разчесал си облачните ми коси. Ти можеш всички човешки радости да споделиш, да се покатериш по ръба на въздуха и оттам думите ми да изречеш, да изтръпваш в мен, да се плискаш в мен, да се спотайваш в мен, да ме извайваш като свинкс въседнал мрамора. Ти, който знаеш къде и как расте животът. Ти, който знаеш, че не се умира. Моля те, просто ме заведи на изток от съня, залюлей ме в крехките дебри на Вселената. И ме посади ураганно. Нека горя, защото аз съм толкова истинска, колкото. Ти позволяваш да бъда. При изгрев слънце всичко е наред. Децата пеят, птиците играят. Кораж по на слънцето. Вливаш ми, сине, когато полегналата самота. В напукания пейзаж на очите ми я влига. А животът е безспорно клише. Учиш ме да практикувам бури. И да побеждавам себе си, луната в мен от покрива пада. Право в сърцето ти разсъмнало. Защо не спиш? Тъмното е толкова обитаемо. Спае ни пристанища и тайни. Гъвкави като гръбче на спомен. Дори силно да мълчиш, никой няма да те чуе. Когато се раждаш, смяташ, че си ефикасно сътворено съвършенство. Спагубен ефект за ума. Съставен си от много гласове, спотайващ се между хората, чужд отвътре и отвън. Някак привично. Можеш да бъдеш гениално безличен. И въпреки това да си личност. Когато живееш от небе на небе и заплащаш съвестта си, създаваш изтънчена разруха. Не подозираш на колко езици ще проговориш, докато не посмеят да те пуснат в себе си. Онези, които говорят са земята. Никой на никого не принадлежи. И никой не е излишен събуди се човеко и умираш. Вярно е, че съм мъничка мравка. Смачкай ме бързо в ръката си, щом това ще ти донесе от теха. Не бе отложено за после. Той винаги забравя да подрани. И пътешества в мен. С длани от цъфнали зими, с очи по-мрачни от светлината, с приклекнало между планетите тяло. Той е онзи кошмарен пройдоха, върху който мога да раждам. От живота сънища, от любов. Той може да отрича всеки шум, пиянство и разгул, презира интелектуалните вопли и всъщност е отявлен скептик, с хлъзгав ум и тишина в сърцето. Такъв си го избрах да ме приземява, докато му шия криле, амбитус, композирам въздуха, през решетките на нощта. Захар на е кожата ти, слива се с прегракналото пиано, на което патинирам всички окръглени докосвания. Редяте по рафтовете на греховете ми, слабините си разграждам с беладона. И несръчен смях. Тънките вежди на мрака цъфтят. Чак сега разбирам да те обичам. Адаптиране на небе. Някой ден ще си дойда помръкнало. Ще светна здрача с върха на цигарата. Ще те изчакам да запалиш пердетата. И книгите, подсмърчащи в тишината. Ще оцелее единствено постелята, когато с теб се отправим навсякъде. Ноктюрно заобречени. Порутените колони на замъка ми. Дишат, кървят и те помнят. Обладан от архидемони, обгорени ветрове и призрачни целувки. От бочиниш са изтъкани косите ми. И ликуват при всяко докосване. Безната ми колекционира сенки. Не те чувам от самотните гласове в главата ми. Преводачката на мълчание. Откакто орехът издъхна. Ей там, под прага. Не вярвам в тишината. С презрамки от презрели чувства. Откъсвам последната смокиня. От себе си. За мен няма. Невъзможна магия, когато съм есен. Десислава Великова е от град Русе. Родена е на 10.10.1978 година. Има редица публикации в електронни издания, хулите, пъбликри и пъблък и една издадена книга в съавторство. Педагог по образование – Хипар по душа обича свободното себеизразяване и експериментиране във всякакви насоки. Харесва музиката на 60-те и 70-те години. Тя е основен източник на вдъхновение, наред с сюрреалистите. Превер, Елюар, Бретон.